движим до спуканата страна и сега ще ви покажем как се прави едно много хубаво упражнение, с което да добием подвижност в рамото, така че може да стане правилно с лоста, както при висок, така и при ниска позиция на лоста. Научихме го от Ерик Креси и сега ще ви демонстрираме от Вестижим. Първо, заставаме така, че да прекехнем леко до стената, като ходилата са на малка разстояние от нея. Допираме гърба, допираме по-точно главата, гърба и опашната си кост. Кръст трябва да е плосък, трябва да се плоска на стената. Прибираме на врата си, хващаме ръцете и поставяме кокочета върху стената. Единството, което трябва да направя е да извърша като рамен на преса, докато винаги кокочета ми останат залепени за стената. Горе се фокусирам да стегна трапеца и ако правилно изпълня движението, плешките ми ще се завъртят. Те не стоят фитично. Трябва да го усещам навсякъде в средата на горната част на гърба си, като целта е да стигна до пълно движение на стената. Изглежда по този начин. Заставам. Приятел да става. Бутъм. Тук. Връщам обратно. Бутъм. Връщам обратно. Ъгълът не е право на 90 градуса, имаме около 20-30 градуса на страни, 135 градуса, но като прогресираме, можем, това ще с двете ръце, можем да стигнем до абсолютно прави ръце, не е задължително. Единственото нещо, което е необходимо за клека, е да стане 135 градуса и да може да го извършваме. Насам и обратно. При слизането надолу, отново, издърпваме леко плешките, да се върнат на място и да има движение. И го правим за няколко серии, по няколко 5, 6, 7, 8 повторения, 3-4 серии да речем, като загравка, което ни помага да сме по-подвижни и да може да станем с лоста, без да ни разцепва болка рамото, защото ако нямаме подвижност, ще усещаме дискомфорт. Благодарим ви, че сте с Вестижим до спуканата страна. Are you listening? Damn.